работата си като човек развиваш бизнес в област Ямбол, съм добре запознат с проблемите и трудностите на жителите на областта. Заради това ще работя за развитие на професионално образование, съобразено с нуждите на бизнеса, конкретно за всеки регион. Повече стимули и подпомагане за възраждане на българското производство. В моята работа аз използвам само български продукти и знам тяхното качество. Познавам Петю Личев от дете, но моите сантименти едва ли са същественото, щом той е вече един, доказал се многостранно, млад човек, щом е завършен политик, който продължава семейната традиция и не изневерява на бащината партия, щом е вече и държавник с втори мандат в Общинския съвет. Аз залагам на такива хора, като Петю Личев, на тези модерни, успешни млади хора, защото те са силата способна да преобрази съвсем логично, закономерно, естествено държавата ни и обществото ни и да намери така мечтаното от всички прошлеги към едно по-добро бъдеще. Аз съм Петър Личев. Искам да живея в подредена и правова държава, с работещи институции, в интерес на бизнеса и хората. Купуването и продаването на гласове е престъпление.